има тенденция. Имаше, през целия матч имаше тенденция, това е най-важното. Вече казах на вашите колеги, ако Коци Костадинов не си подаде оставката в понеделник, аз си подавам оставката от изпълкона в Българския футболен съюз. Изпълнихте това, което четахме днес, споменете, че извадите отбора, ако видите тенденция. Говорих с треньора, имаше 4-5 минути до края на матча, нямаше, можеше да станат ексцеси, но това не означава, че може следващия матч да излезем. През първата половина ми стръгнахте. Знаем, много добре знам санкциите. Които ще понесе. Все пак, може някои думи за такъв матч не може да не кажете. За двете дуспи ли са точно претенции или за тенденция през целия матч? Тенденция имаше през целия матч. Това се опитахте като... Какво да се опитаме? Значи Коце Костадинов ни предложи така, което знам аз, е предложил трима съди и просто се е спрял на този. Той е човека, който отговаря за тези съди. Не е ли по-добре, както на времето имаше жреби за съдиите? Дали ще има жреби или няма да има жреби, важното е един съдия, като знае две седмици преди матча ще бъде той, какво толкова? Откъде знае? Еми от хората, които го назначават. Твърдите в момента, че... Да, напълно съм твърд. Отдалечава ли се много все пак ЦСКА с двоите точки? Отдалечава се от първото място, но мисля, че има какво да всички футболисти да покажат и може да излезем много бързо от това положение. Това ли беше на мач за ЦСКА до момента? Не. За момента? Не мисля, че беше най-добрия матч, но ЦСКА може много повече. Казахте ли на Коце Костадинов решението? Не, казвам го през вас, защото с Коце Костадинов не говоря. Ще видим някой нов за мача с Бешикташ от контузените. Говорим за Грил. Да, мисля, че Грил ще бъде на линия. Защото така отстрани, че на ЦСКА най-голем проблем за сега са в защита. За съжаление, да, имаме проблеми в защитата, то се вижда. Но това е в момента, треньорът с това разполага и това използва. Притеснение преди матча на Юни? Не, аз нямам притеснение преди такъв матч. Мисля, че всички футболисти знаят къде ще играят и какво трябва да направят, за да, така, да играме добре и да, ако може, да победим, да вземем нещо от този матч. Мерси.